И какво става, хора? В днешното видео ще играем поредното видео, второто видео в Roblox и ще се опитаме да минем две нива. За второто ще бъде специално отделно видео за другия мод. Сега ще минем всяко едно. Започваме с Easy Mode. И ще играем, ако не знаете играта, казва се Barry's Prison. Не забравяйте да поставите един мощен лайк, да се абонирате с камбанарията яката. И пожелавам ви приятно гледане, много късмет, много други приятни неща. Както виждате, вече сме на второто ниво. Минавал съм го, но може и да не успея. Има финалното и най-трудното ниво на този мод е лава мода. Едно умиране. Извинете, исках да проверя микрофона функционален ли е. Така. Втори опит да минем играта е това. Продължаваме. Тук, който за първи път ще играе, може да се изкъса нервите. Който има тънки нерви, е внимателен. Сега да видим какво не предстои. Опа! Това е малко, не е много трудничко, нито пък е лесничко. Да, трети опит. Може да се абонирате за канала, пак го казвам, не знам защо. И аз да ви питам, харесвате ли такива видеа? Ако ги харесвате, поставете един лайк. Ако не ги харесвате, кликнете един дислайк. Тоест, палче надолу. Face Review, който за първи път ще играе, ще го направим сега малък тур. Можете да играете като си изтеглите Roblox и напишете в коментарите какви ли ги говоря. Да си изтеглите Roblox и пишете на английски Б. Пишете. Просто кажете микрофона Бари. И ще ви излезе една игра. Ако излезе един полицай в голям квадрат, значи е играта. Четвърти опит. Това е най-лесната тактика. Ни стълби. Добре. Продължаваме. Сега съм в едно от най-изнервящите нива. Паднах. Ако паднете, си имате ръчка, в която се разпалва асансьорчето. Тук може малко да ви изнерви. В това видео няма да се опитваме да минаваме лава мода. Ще се опитаме само хард и да минем някакъв извънземен мод, целия, без хард мода, четвърти опит. И един въпрос към вас. Искате ли да направим втори епизод от Black Hole Course играта?
Като гледам, майче тя е една от най-харесваните видеа на канала и иска да поставите... Не мисля ли че... Чухте ли го това? Беше много забавно. Така продължаваме нагоре. Опа. Тук няма ли някакъв полицай, който да ни гледа? Не. Къде е нашия полицай? Не кукувам лято. Разкривя макарон си. Или ги говоря? Ето поставям стълбата. Ето така. И тук има една стъбличка. Внимавайте да не заварите един бъг в играта на онова ниво за стълбата. Когато сте на стъпалото голямото, на което се държите, да падате, на четвъртото стъпало, има един бъг, в който се хлъзгате и трябва, малко трудно е, но мисля, че той е фиксиран. Ако го има, може да се мине играта с него, но казвам, че малко ви затруднява. Преди не го имало в играта. Не знам дали е било апдейт или не. Но, както и да е, преминаваме на тия тръби. Така. Скок. Скачаме и тук. Тук. Продължаваме ето тук. Така. Така. И скок. Тук трябва да затворим тези, да ги въртим тия, да кажем, мръчки. Тия мръчки да ги завъртим. Кой стреля? Тук малко. Ако се чудите къде отива третия, той е ето тук. Пишете долу в коментарите кое повече ви харесва, гейминга или разнообразните типове видеа. Очаквайте ново видео, предстоящо в септември. Ще става въпрос за лаптоп като за работа, но като за начинаещи. Като за как да го кажа, като започващи обработващи. Хора, които ще обработват или пък, които ще правят презентации. Но не правят толкова тежко. В какви ли говоря, като за начинаещ лаптоп за студенти. Очаквате това видео. Няма да е спонсорирано. Да знаете тая работа. Той продукта ще дойде в кутия. Чакай! Има 3 полицая. Точно се казва. Искам да ходя пред погледа. Не ми харесва. Не ме ли виждаш? Не, сляпе. Казва се вместо Бари Гари. Вау. Трябва да продължа. Трябва да не знам, че ще гръмни. Мисля, че е готнал бомба. И само като умре, бомбата се активира и айде пътеките. Уи, защо цялата ми хвърчи? Опа, бъгна. И се оправи. Този бъг
Не знам дали е рядък или не. И ако се чудите за какво, къде идва тази гладкост и без такива големи бъгове, това е, защото игра от друго устройство, не от PlayStation. Може би аз искам да кажа, че щях да снимам от PlayStation, но се отказах. Защото, питате се защо, защото няма как да снимам. Не знам как се снима от PlayStation. Искам и да знам какво трябва да се прави. Да вземем това нещо. Опа! Трябва да вземем това дърво. Това. Тази метална дъска. И да вземем другата метална дъска. Не знам защо тук ни е дал две дъски. Ни дал три. Може би една резервна. Стрелете ръце. Окей. Как е кара? Трябва да гърмят ръце. Хайде. Взехме всички парички. Да видим ние ли сме топ плеера. Вие доста парички набрахме. Качваме се. Бам-бам. Опа. Полиция! Идва полиция. Тато не знам как се кара. Не знам как се кара. Къде се обърсна? Ало, къде ходиш? Къде ходиш? Скоро идва се бие. Али тук? Играта бъгнем. Добре. Добре. Трябва да разберем каква повлиява. И не ме се занимавам. Така трябва да влезем. Сега трябва да разберем откъде се влиза. Аха. Тук е било. Лиш беше заключен. Ме. Има различни начини. Така. Така. Хоп. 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 Така. Обичките. Опа, и сълнително. Слышиш, ти ми кара? Скоро! Скоро. Аз съм изтял. Скоро! Сега ще ви науча на настройките. Какво се случи? Искам някаква ракета. За което армори.
Аха. Опа. Може да ловим някакво. Опа! Ти си арестуван. Опа, не е избягал. Трябва да избягаш. Рефич. Открата арестуван. Опа. Тук сме и тук. Набавам. Оп. Много приколите. Аз. Кой е това нещо? Добре, исках да заловя всичките тези. Тази също в килията. Искам да я заловя. Тази избягала. Не е в килията. Елате ми тука! Трябва да ги заловя, трябва да се поиграя с тях. Като ги лови, сега трябва да арестувате. Защо? Умрях. Добре, хора. Сега преминаваме следващото ниво на играта. Не сега. Всъщност, мисля, как мислите? Искате ли да минем първо Easy мода на всички игри? Избираме Easy Difficulty. Сега бягаме Easy тук. Вау! Така. Отиваме и тук. Така. Преминаваме така. Мисля, че накрая се биеш с извънземна чиния. Ако? Уи. Накрая. Не, такова няма и то с кролбар да избием зъбите на полицай. Това ми извънземен мод. Представете ли си Бари за извънземна? Извънземна версия на Бари, вау. То тук всичко модерно, тук си има пътя, всичко модернизирано, хората. Ето. 3, 1, 2, 3. Бари, извънземно! Какъв обрат? Добре, Ма тя не върши работа. Хайде! Не върши работа. Разбех кашон! Полицайо! Ха-ха. Хайде ми го надвина. Ехо! Ехо! Бягай. Ха-ха. Махай се. Не ми трябваше полицай. То някой тук си създава стилището и стои. Той ли си е купил това и си е сложил серум да стане извънземно? И се е разделил на две. Значи той се е разделил самото на две. Купил това място. Нямаме и така. Тук на това съзнание. Какъв си ти, бе? Почуй нещо. Какъв си ти, бе? Ой. Почуй нещо най-близо. Има още. Аз ми рехте само да... Добре. Икони като пухи.
Какво си ти? Нормалник. Нагоре, трябва ли ходим нагоре? Вау! Като и подсигури всичко наше. Падахме готовото. Пак. Няколко опита по-късно. Да минем играта. Вие брояхте ли опитите? Пишете ми долу в коментарите, като... буквално бъгна играта. Телепорта ни буквално е тук. Уи! Аз съм Супермен. Летя. Защо? Супермен вече не е Супермен. За 25 път умирам. За 25 път падам, да. Уи! Той не си... Там не мога ли да мина по някакъв начин? Тя трябва да бъде отпусна всякакъв начин, да ме завари в шахтите. Страхме да ме завари. Мисля, не съм сигурен. Не. Тук трябва пак. Тако? Лазери. Насред нищото. Да бия всичко на други. Не мога ли да? Не трябва да спия някой. Що? Телепорта ни. Скачай, бе. Хора. За 25 минути. За 15 милиона. За 15 милиона път. Бъга. За кой път падам? Аз откъде съм безсмъртен, да не съм. Пайк, не съм никакъв. Хора, като гледам, няма да свършим това видео много скоро. Мисля да привършваме тук. Дано да сте прекарали хубаво това видео. Желавам много късмет, много радост да се прекарам. Чао!